Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в Централния стратегически клуб за анализи Свободна зона. С мен Георги Коритаров. Днес е последният ден на месец май, 31-ви. А май е месецът, който от десетилетия, на практика от 90-та година насам, в България се отбелязва под наименованието майски събития. Майските събития са протестите на българските турци от май 1989 година, довели в крайна сметка до прословутото слово на Тодор Живков по телевизията от 29 май, в което той обяви отваряне на границата и така с голямата екскурзия, както се наричаше прогонването на турците от България, бе даден старта на заключителната част от разпадането на комунистическата система. От тогава до днес, през май, политически лидери на партии, свързани с интереси и права на турците у нас, независимо дали става дума за Движението за права и свободи или отскоро за партията ДОСТ, събитията от онзи май ги превръщат в плакат и в припомняне, че видите ли, заради активността на турците тогава, режимът се е разклатил и комунистическата система е паднала. Но сега също бяхме май. Отива си месец май 2017 година. И ако тогава имаше протести, то през този май се случи нещо, което мога да го оприлича единствено с, може би, шокираща като звучене и не случила се, разбира се, аналогия, но ето как изглежда тя. Представете си, отминал е Нюрнбергския процес след края на капитулацията на нацистка Германия. Светът вече е разбрал какво са представлявали престъпленията на нацистите и преди всичко какво измерение е получил антисемитизмът на Хитлер, какво е представлявал Холокостът и, разбира се, светът е знаел, че близо 6 милиона евреи са намерили своята гибел в лагерите на смъртта. Та представете си ситуация. През 1961 година един доблестен екип на израелското разузнаване Мосад, воден от Рафи Ейтан, отива в Аржентина, залавя Адолф Айхман, връща го в Израел, но не го изправят на подсъдимата скамейка, както един мой приятел сполучливо така се произнесе, правят го главен равин. Евреите, знаещи вече какво се е случило по време на управлението на Хитлер и знаейки кой е Айхман, или биха го убили с камъни, но със сигурност биха излезли на такива протести, които да доведат до разпадане на големи пластове от тогавашна система. Това е, разбира се, една гротеска, нещо, което не само не се е случило, но и не би могло да се случи, така както обаче в България се случи следното. Човек, който години наред наричаше жените от ромски произход разгонени кучки, човек, който наричаше представителите на различни малцинства човекоподобни и други производни такива определения, не само че зае позиция в изпълнителната власт и то много сериозна, но и бива определен за председател на комисия по етнически въпроси и интеграция. Ами, да видяхте случайно един човек, двама, трима, четирима, петима или шестима. Шестима е много сериозна цифра и количество хора, защото шестима души са протестирали
през 1968 година на Червения площад в Москва срещу нахлуването на армиите на Варшавския договор в Чехословакия. Шестима. Тук у нас за това посегателство, дръзко посегателство върху достоинството на хора от различен етнически от българския происход, турци, роми и така нататък, никой не се появи по улиците с протест. За сравнение, когато Делян Пеевски за кратко бе определен да бъде директор, председател на ДАНС, 30 000 души само за няколко часа спонтанно през социалните мрежи се организираха и излязоха на протести. От тук можем да направим недвусмислен извод. Проблеми, свързани с човешки права, дори с права на хора, които са пряко засегнати от посегателство, не ги интересуват. Нито като хора, нито като добитък, нито като граждани. Не ги интересува. Седат си по планините и по горите и се страхуват. Снишават се и чакат да се случи нещо различно. За сметка на това лидерите на партиите, които са политически представител на интереси на тези хора, трупат личен капитал за сметка на старата история от майските събития през 1989 година, но по никакъв начин не са обяснили на днешните представители на малцинства, че понятието човешко достоинство е синоним на гражданско достоинство и за да бъде защитавано, това се случва с гражданска съпротива. Никой не си е направил труда да обясни на тези хора, че тяхната свобода и техните права са преди всичко в техните собствени ръце и че те съществуват не за да гласуват по време на избори и да поддържат самочувствието на малцинствени лидери, които са били дребни селски везири, но мечтаят да станат етносултани на малцинства, благодарение на вота на избирателите си, а съществуват за да защитават своя собствен интерес. Това е едно от най-драматичните доказателства за липса на гражданско общество, на граждански рефлекс, на достоинство и на представителство, което да има въобще правото да претендира, че защитава каквито и да е граждански права. И когато липсва гражданско общество, когато ценност като демокрация, защита на правото на етносите да се борят за свобода и за достоинство не съществуват, как ви звучи тема как гражданското общество в България приема сблъсъка Русия – Съединени щати? Ами аз нещо съм се объркал. То няма граждани да решат български граждански проблеми, а има въображение да си мислим, че някакви граждани мислят за сблъсък Русия – Съединени щати или Европейски съюз – Съединени щати или Господ знае какъв геополитически сблъсък. Но така е, когато въображението е някъде много-много далеч в други орбити на такива места, които дори нямат нищо общо с реалността, която е около нас във времето, в което живеем, както казва госпожа Цецка Цачева. Затова мои гости тази вечер са двама души, с които изобщо нямам представа как ще тръгне разговора, защото е пълна импровизация. Асен Генов и Христо Анастасов. Онова, което обаче може да се каже, че и двамата имат граждански рефлекси, и двамата имат достатъчно ерудиция и самочувствие да не спестяват никому нищо. След секунди започваме. Вие, ако искате, ни се обаждайте. А ако не искате, не ни се обаждайте. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Благодаря за поканата и за представянето. Ама голямо слово му дръпнаха. Абсолютно, като кого? Фидел Кастро, Бог да го прости, дали би бил в състояние да говори за правата на турците в България по този начин? Голямо в смисъл на съдържание или в смисъл на продължителност? Защото продължителност от венецианския президент знам, че водеше ни обучава се. Да, 4-5 часа. Също Бог да го прости. Ток-шоу. Как почнахме с спиритически сеанс? Обаче, ама нищо. Водеше, да.
Ами, откъде тръгнем? Инстинкта. Аз мисля, че инстинкта, граждански инстинкт, това, за което говорихте, нали, в уводните си думи, минава през знанието, ако не познанието, то поне през информираност за точно този геополитически контекст, който вие очаквате българското общество да реагира по отношение, например, на конфликта Русия-Европейски съюз, напрежението Русия-САЩ, отношенията между САЩ и Европейския съюз, НАТО като стратегически партньор и съюз, в който България членува и така нататък. И в този смисъл споменаването на Русия е изключително уместно, защото аз мисля, че разбирането на българското общество и израстването на гражданско общество минава със сигурност през една трезва, исторически обоснована оценка на ролята, която Русия, Руската империя, Съветски съюз и Руската федерация в последствие систематично се опитва да оказва влиянието, което се опитва да оказва върху България. И моята скромна оценка на този процес, на тези тенденции е, че това влияние е негативно изцяло. Ние трябва да сме далеч от това, но за да сме далеч от това влияние, ние трябва да имаме информираност. И тук може би е ролята на журналистиката също така, да правят така, щото хората да получават информация, а не да им се тъпче в гушите нещо смляно, предъвкано, като например господин Симеонов, за който говорихте, който за мен е странно, наистина, факта, че той заема такава роля, нали, там консултативния съвет по етническите въпроси или какъв точно, да. Какъв точно е, нали, името на този орган, нали, към Министерски съвет. Ако хората имаха реално познание за това какво се случва, те биха имали трезва оценка и биха протестирали, биха заменили. Биха ли протестирали? Аз не мисля, че биха протестирали. Посрещат германците 41-а, 44-та съветските войски. Кланят се на Сталин, кланят се на Хрущов, кланят се на Живков. Искам малко да сложим акцента някъде другаде. Искам да я върна там, откъдето вие започнахте всъщност. За гражданското и за гражданската доблест и за самочувствието, защото стигаме до там, на личността. Аз не бих тръгнал от там, че материалът е лош. Материалът, всеки народ, ако го оставиш в колективното му качество на група, ще се държи дивашки. Това, което прави едно гражданско общество, са личностите. Личният пример, личната съпротива. Ако вземете Франция през войната, случаите на колаборация с нацистската окупация са много повече от случаите на съпротива. Но случаите на съпротива са това, което дава облик на френското общество. Ние нямаме самочувствие. Дава алиби, оправдава френското общество. Това са хора, които са загинали, защото са съпротивлявали. Те не дават просто алиби. Те дават... В момента на загиването на тези хора, те изглеждат нелепо в очите на конформистското мнозинство. Разбира се, но това, но участие благодарение на... Важно е кой е примерът? Примерът какъв е? И кой е този, който масата ще последва? Дали ще е Петен или Лавал, или ще е Жан Молен и Дегол? Това, че тези хора са умрели, то е важно след това за Франция, тези, които са загинали, защото те са превърнали в модел. Не бива да тръгваме с презумпция, че тук нищо не се е случило, защото така ще обезличим тези, които са се съпротивлявали. Кога са се съпротивляли? От началото до края. За майските събития има немалко не, турци и българи, които са съпротивляли. За онези майски събития, онези. Така. Спор няма. Имало е съпротива. Аз нарочно искам да отидем в майските събития. И българи, и турци, и българи в България, и българи в Париж и Виена се съпротивляват срещу това, че техни сънародници турци са гледани като добитък за клане и са мачкани безобразно в човешката им личност. Да, така е. Турци се съпротивляват и това не са тези турци, които днес претендират да представляват турци. Ето, това е най-важното. Това е за подчертаване. Подмяната на ролите. Подмяната на ролите. До вчерашният палач, агентът, който е донасил сакелин на тези, които са прибрани с него в затвора, който е вкаран в затвора, за да донася, другарят Ахмед Доган, или Меди Доганов, както беше известен по това време, той същият в момента, вече не знам колко години, претендира да представлява също тези хора, които са били преследвани. Автентично. Това е катастрофата. Това, че стария режим, комунистическия режим, изцяло в това отношение изконтролира появата на символите. Ако ми позволите едно да вметна за алибито, господин Кретаров.
алиби е това, че ние сме посрещани с хляб и сол руснаците, нали, 44-та година. Факт, но след това не бива да забравяме едни дълги години на горянска съпротива, която е била смачкана и отдавена в кръв и благодарение на руснаците с тяхно съдействие и съучастие. Най-дълго продължилата въоръжена съпротива. Искам да кажа, да, първата и най-дълго продължилата, да. Тоест искам да кажа, че ние като народ имаме съпротивителния инстинкт, но трябва да имаме знанието какво се е случило. Както, например, ако ние знаем какво се случи 44-та година, как всъщност плановете имперски, завоевателни на Сталин се реализираха през окупацията и установяването на комунистическата власт в България. Ако знаем как тази окупация и тази, това установяване доведоха до избиването на горянското движение, буквално избиването, не, тогава може би ние ще имаме една по-трезва оценка за това какво се случи на 10 ноември. Някой да го преподава това случайно, така че да стане общо популярно. Такива идиоти. Да, за съжаление, да, не се преподава. Но чухме госпожа Захариева, ако не греша, правосъдната министърка каза, че вече тя е външна министърка. Външна министърка. Че трябвало да се преподава престъпленията на комунизма. Да, тоест, тя е външна министърка. Имаме тя е външна министърка шанс... Е, да, разбираш ли къде е проблема? Не. Външния министър... Че не е образователен министър. Да. Но все пак е министър, нали? Не, това е... Виж... Не, аз и правителството Бойко Борисов е като една торта. Да. В която трябва да има парче за всеки, за всеки вкус. За дивака, псевдопатриот, тъй русофил на всичкото отгоре, има министъра на отбраната. Каракача. Да. За Брюксел има външния министър, която е прекрасна жена с много разумни... Нека да спрем на прекрасна жена. Така. Не, тя е един абсолютно отговорен европейски политик, но е външен министър. Какво е външен министър? Витрината на страната. Все пак, не искам да сравнявам кабинета Борисов II с кабинета Борисов III, но не бих си позволил дори в най-така извратените ми усилия, нали, да кажа нещо добро за този кабинет Борисов III, да сравня позицията на господин Митов, Даниел Митов, и поведението му като външен министър спрямо първоначалните заявки. Наистина първоначални, но все пак достатъчно категорични заявки за, да, на госпожа Захариева. Да. Няма сравнение. Министър, в чия полза? В полза министър на господин Митов, категорично. Един човек, който от край до край се опитваше на пук на шефа си, т.е. министър-председателя, който е шеф на кабинета, нали, безспорно, да защитава българските интереси, дори когато беше очевидно, че оплашеният като всеки неграмотен българин Борисов се опита да направи един завой към новата руско-турска коалиция след опита за преврат в Турция миналото лято. Да, обаче, вижте парадокса. Личности, високо просветени, с изправен гръбнак, с поглед наистина към бъдещето, Росен Плевнелиев и Даниел Митов, попаднаха в епицентъра на такава клеветническа война срещу тях. Бяха омаскарени. Това попречи на Росен Плевнелиев да бъде издигнат за втори президентски мандат, защото ако би бил президента днес, нямаше да се нарича Румен Радев. Това направи така, че Даниел Митов да не бъде поканен за министър, защото имаха ярки позиции. И какво излиза? Връщам се на примера, който той дава за маршал Петен и Де Гол. Уникален пример. Масовото число французи колаборират с нацистите, за да оцелеят. Единици са тези, които се съпротивляват. Още не е ясно обаче кой ще спечели войната и какво ще стане. И тези, които колаборират и са се снишили, гледат със съжаление и с присмех тези, които се съпротивляват. Изведнъж обаче печели антинацистката коалиция. И хоп, трансформация. Тези стават герои, които са се съпротивлявали, а другите, давам българска аналогия, стават активни борци. И сега какво излиза? Плевнелиев и Даниел Митов били са достойни, но те са аут. Остава това основно направление, което се грижи за комфорта. Грижата за комфорта е естествена черта. Проблема е, когато тези, които бих трябвало да водят и да създават чувството за отговорност, да задават тона, се грижат още повече за собствения си комфорт.
и нямат никакво чувство за общото благо, за общия интерес, за държавния интерес. Когато един Бойко Борисов се интересува само от това на него да му е добре и да подсигури бъдещето на внучето си, примерно. И оставането си в политиката една брой години, но няма никакъв хабер от това, какво е държавния интерес и може да се смени позицията, както се случва по много въпроси, буквално за 24 часа на противоположното. Три пъти. Добре, два пъти да са. Това е катастрофа. Когато това е последователно три пъти избора на този народ, това показва, че народът е болен. Имаме двама зрители обаче, нека да ги чуем. През това време... Добър вечер. Мога ли да се обадя? Добър вечер. Да, слушаме ви. Аз исках да кажа, всеки ден виждам вашите предавания, господин Коритаров. Да. И как вие започнахте вашата емисия тази вечер много хубаво, за кой ще излезе да съпротиви. Кой излезе 40-та година, когато излезе закона за защита на нацията, да протестира срещу едно мълчество евреи, които им насложиха значки и им отнеха всички права народ, който са събили в всички войни на България. Никой не излезе. Кой излезе да протестира, когато изгониха даже и турците? Никой. Когато се подписа само споразумението между Румъния и Германия, фашистка Германия и България с цар Борис, отидоха и дадоха част от Добруджа на България, кои излезоха на улиците, родозащитниците, и почнаха да пеят от Добруджански край ти знаш земе рай, златно жито зрей. Те излезоха родозащитниците и партията на Кики. Кой друг излезе в България? Сега в момента в България, когато имате един Божидар Димитров професор, който всека събота и неделя има предаване по вашата телевизия, никой не споменава за някакви мълцинства, които са взимали участие и на Булаир, или където и не и при вземането и на Одрин имало и генерал Евреин, Грациани. Кой излиза да протестира в България? Никой. Кой излезе да протестира в България, когато Георги Димитров продаде 45 000 евреи срещу пари на партията? Никой не излезе да ги излезе. Кой излезе да протестира, че накачи параход България в 10 рейса по 4 000 души и в 10 рейса не изкара чрез Бургас? Никой не излезе да протестира. Само мои приятели дойдоха даже да ме изпратят до пристанището. А протести имаше ли по улиците? Няма протести. България няма протести. Даже и когато България чества освобождението от помощта на Съветския съюз, на Русия, която дедовство освобождава България, не беха само руснаци. Имаше и финландци, имаше и румънци, имаше черкези и какви ли не. Украинци. Някои да. И украинци. Украинци, които даже беха на рамо в Отечествената война. Да. Кой излезе да протестира за това? Кой излезе да протестира в България, че се окупира Крим? Излезе ли някой да протестира? А даже има някои, които там, някой ще Решетников. Да, имаше специално за Крим, наистина, но бяха малки групи хора, граждани. Много ви благодаря за това обаждане. Нека да чуем още един зрител, ако ни чака на телефона. Чакам. Заповядайте. Чакам. Слушаме чакам ви. Заповядайте. Ало. Да, слушаме ви. Договора ви? Да. Вижте какво. Освобождението от руските войски за България струва 10 милиона лева. Разсрочване по 400 хиляди лева за 15 години. Освобождението на България от съветската армия струва на България 133 милиарда. Може да ви ясно защо Сталин е спрял на Дунава и обявява война по-късно, за да не плаща. Това е цялата работа. Всичко е пари. Да. Всичко хубаво. Благодаря ви.
Първо, разбирам го, че вината на първия зрител не е съвсем справедлив. Протести има срещу закона за защита на държавата. И то точно... На нацията, казва той, 40-та година. На нацията, 40-та година, точно така правите. Закон за защита на нацията има протести, има много българи, и то от елита на царството, които носят, си слагат значки в знак на съпричастност с евреите. Аз мисля, след това, че... когато опират ножа до коковите, когато тези граждани на България рискуват да бъдат депортирани, не забравяйте, че половината Народно събрание, Православната църква, да, другите вероисповедания оказват огромен натиск, за да не бъдат депортирани евреите. Професор Йосиф Фаденхехт... Това надвиснала немска армия над страната, не забравяйте това. След това, за Крим имаше... Обществото беше разделено и имаше протести, които бяха в... много българи и българки логистично участваха в подкрепа за украинската гражданство, което беше под заплахата на една съвсем истинска гореща война. Украина имаше нужда от всичко и в цяла Източна Европа имаше хора, които помагаха за най-обикновените нужди на Украина, и български жени и мъже бяха сред тях. Аз си мисля, че ако почнем да броим живо тегло, така че човека, който се обади, е жив свидетел на това. Да. Той е свидетел и 400 години и след това. Та мисля да беше, че ако почнем да, ако тръгнем в тази посока и да броим живо тегло, брой лица на улицата, калпаци на улицата, това е по-грешният според мен път за мен. Верният път е да търсим обществената оценка. Тоест, ако сега ние оценяваме, че тогава не е имало достатъчна съпротива, примерно срещу въпросния закон за защита на нацията, но ако сега сме единодушни в оценката си на някакво историческо събитие от миналото, по същия начин ние сега трябва да търсим оценка както и на ежедневието, така и на миналото, което влияе върху ежедневието. Вие споменахте начинът, по който влияе върху ежедневието. Вие споменахте кампанията срещу очернеща кампания срещу български политици, а и не само политици. Ние сме аз, той, ние сме жертва. 70 самурай. 70 самурай. Да, сме част от тази кампания, макар и не в тази степен, може би. Отново, нека да разгледаме корена. Какъв е корена на това очернене? Корена е да бъдат усилието, нещата се хранят в това, в усилието да бъдат изкарани едни европейски ценности, очернени, да бъдат очернени. И кой е източника на това нещо? Основният източник на подобен род говорене е очевидно Русия. Тоест, примерно, ако се върнем обратно на разговора за Франция, господин Макрон при срещата си с господин Путин, един от акцентите, които извади в пресконференцията в края, беше влиянието на руските така наречени медии. Той каза, те не са медии. Нито повече, нито по-малко. Това са пропагандни инструменти, защото популяризират лъжи. По същия начин обаче тази пропаганда, която популяризира лъжи, тя има своето медийно изражение и в България. И атаките срещу външния министър, когато той се обяви в интерес на България срещу експанзионистични геополитически интереси на Русия, ще са такива. Говорите за Даниел Митов. За всеки един. Това предстои и когато госпожа Екатерина Захариева получи, а това ще стане много скоро, и професионално, и как да кажа, обществено самочувствие да говори на глас същите неща като продължение на говоренето на Даниел Митов с нея. Получи, да, надявам се, това беше много драматично с Кристиан Вигенин. Видяхте как собствената му партия му скочи. Щяха да го разкъсат. Има една трагедия, която е следствие на голямата трагедия. Голямата трагедия е тоталитарния режим, въдворен тук от Червената армия, с страхотна касапница, с избиване на много хора, с смиване на самочувствието на тогавашния български елит, с довеждането на човека до брънка от една машина. Няма да смечели Орла или Кавка, за да знаем какво става, защото тези, които имаме някакъв спомен, знаем за какво става дума. Този режим, той не изчезна, той мимикрира. Поради срива на съветската система, основните стълбове на режимите просто трябваше да играят в нова обстановка. И
тази нова обстановка те играят. Докато Русия беше слаба 90-те години, сравнително слаба, това не беше чак толкова страшно. В момента, в който една реваншистка Русия, и то без никакъв повод да бъде реваншистка, защото Запада и американци, европейци направиха всичко възможно Русия да не се чувства унизена и обидена, както Ваймарска Германия се чувства. Точно за да не стане тази беля, която... Те осъзнато го правиха с аргумента да не стане като Ваймарска Германия. И те направиха всичко възможно да интегрират. Русия получаваше топ-натовска информация по програма Партньорство за мир до 2010 година. Но това се знае от един тесен елит в България. Това се знае от един тесен елит в Русия, което е по-голям проблем. Този елит, там бих казал по-скоро интелектуален елит, който се съпротивлява, знае се много добре от тези, които управляват, които са КГБ стълба. КГБ върхушката се реорганизира, избра си новото лице, Путин е лице, на КГБ, регрупировата се КГБ след 90-та година. И тези хора си имат най-лошото от имперското руско мислене и основното от съветското имперско мислене. Главната цел на Русия е възвръщане на влияние докъдето може в бившата съветска сфера и най-вече никакъв голям и силен съсед на Запад. И точно тук... трябва да направим реклами. И то не реклами, а пауза. Рекламна пауза, да.